Добро утро, прекрасни мои! Добро утро, прекрасни хора! Изключително съм щастлива винаги, когато имам възможността да изпием сутрешното си кафенце заедно, да си поговорим за някакви прекрасни неща, които, вярвам, вълнуват много от нас. Точно в момента се случва нещо много-много интересно навън, защото едновременно вали сняг, даже леко понатрупа, и едновременно обаче със снега има слънце. Аз много рядко съм виждала нещо такова и смятам, че това е много-много приятен знак. Смятам, че това много често се случва и в самите нас. Едновременно бушуват различни състояния, различни емоции и онова, което винаги съм искала да ти кажа, е, че това е съвсем нормално. Съвсем нормално е понякога да изпитваш несигурност, съвсем нормално е понякога да се чувстваш леко кисел, съвсем нормално е понякога да ти е хаотично отвътре, да се чувстваш неподреден, да си задаваш въпросите дали това е пътя, правилния, по който аз вървя, дали не е време да предприема някаква друга стъпка, какво още мога да направя в живота си, така че живота ми да става все по-прекрасен. Има нужда от всички тези емоционални състояния, през които преминаваме, от цялата палитра емоции, която ни е дадена да преживяваме. И онова, което винаги е било много важно за мен, е да те науча да не потискаш тези негативни емоции. Живеем във време, в което някак си ни притискат да показваме само веселата, щастливата, усмихнатата част от себе си и това още повече ни сграбчва по един много специфичен начин, който ни показва, че всеки път, когато ние преживяваме някакво негативно чувство, когато преминаваме през негативна емоция или вихър, или понякога дори буря, това е нещо, което не е окей, това е нещо, което не бива да признаваме дори пред себе си. И тогава започва страшното. Тогава, когато започнем да потискаме истинските си емоции, да се правим, че не съществуват, да не ги признаваме дори пред себе си. Не казвам тук, че трябва да разказваме на всички колко сме зле и през какво минаваме, но казвам тук за отношението към самите себе си, към нашите вътрешни чувства, към нашите вътрешни емоции. Едно от най-нездравословните неща, които правим повечето от нас, не всички, разбира се, е това да заключим негативните си емоции, да ги потиснем, да продължаваме да ги потискаме, да трупаме още и още и още, докато те станат толкова силни, че буквално експлодират от нас. Много по-добре е да признаваме, да ги осъзнаваме, да ги забелязваме, да ги наблюдаваме и след това малко по малко с всички тези практики, осъзнаване, техники, за които си говорим тук, да можем да ги преработваме и трансформираме. И аз съм уверена, че осъзнаваш все повече, че с малки стъпчици, понякога с много големи крачки, ти малко по малко променяш твоя живот. Да, много по-приятно е, когато сме заедно. Много по-приятно е, когато заедно си изпиваме кафето. Много по-приятно е, когато усещаш тази невидима подкрепа. Онова, което много пъти ме питат хората, е: защо правиш всичко това? Защо губиш толкова много време от ежедневието си? Защо полагаш толкова много енергия, за да правиш всичките тези неща? Защо го правиш? И ето това, което искам да ти разкажа днес. Защо наистина го правя? Ами защото, когато започвах да се занимавам с всичките тези неща, на няколко пъти ми се налагаше буквално да разбивам стени с глава. Защото знам какво е да си сам на пътя. Защото знам колко е трудно да няма с кой да споделиш. Да няма с кой да имаш усещането, че има още някой, който като теб преминава през същите центрофуги, през същите вихри, задава си в същите въпроси.
среща същите препятствия по пътя си, осъзнава по същия начин някакви неща. Защото знам колко е трудно, когато си сам. Защото когато аз започнах да се занимавам с тези неща, те бяха изключително непопулярни. Нямаше с кой дори да обсъждам подобни теми. Беше ми много трудно, защото точно като теб, постоянно си задавах въпроса дали наистина това е истинския път. Аз непрекъснато проверявах, виждах, че тези неща работят. Но въпреки всичко, виждах, че всички останали гледат в съвсем друга посока. И това бяха едни от най-трудните ми моменти, едни от най-трудните времена. Времената, в която се чувствах сама. И каква е истината? Защо започнах да правя тези лайфчета и тези клипчета? Първоначално започнах да ги правя за моите хора, за хората, които познавам, за хората, с които се срещаме ежедневно в студията ни, в различните градове, вече и по семинарите. Понеже понякога ми се налагаше да отсъствам, няма как да съм винаги 24 часа на разположение, аз обаче осъзнавах, че не искам да прекъсвам тази връзка между нас. И когато сме в лятна ваканция или в новогодишна ваканция, или когато аз отсъствам и съм на някакво обучение или пътешествие, исках да направя така, че да имам връзка със своите хора. И затова, ако си забелязал, в началото на моите клипчета и лайфчета, аз винаги казвах здравейте или добро утро, прекрасни мои, защото аз познавах всеки един от хората, които знаех, че ме слушат и че сме заедно и че си пием кафенцето заедно. Не съм предполагала, наистина не съм предполагала, че нещата, за които си говорим ежедневно, ще вълнуват толкова много хора. И изненадата ми беше огромна, когато осъзнах, че всъщност много хора, много повече хора, отколкото аз съм си представила, имат нужда от тези наши разговори, от тези наши закачки, от тази комуникация, която се случва. И че въобще във виртуалното пространство трябва да има алтернатива. Не само всички от тези неща, които течат, а да има и едно място, където хората да срещнат топлина и разбиране. Отчудването ми беше огромно, когато на първото ми включване първия лайв беше споделен може би 80-90 пъти. Аз бях толкова отчудена, защото вярвах, че онези хора, които са се включили и ме слушат, са именно хората, които аз познавам, с които се виждам много често или дори почти всеки ден. Тогава, продължавайки цялата тази тенденция, идеите, за които си говорим, нещата, които разчувъркваме, темите, които си подаваме, понякога неща, които буквално те карат да се случи някакво късо съединение в главата, защото първоначално дори мозъка не може да ги поеме, защото те наистина преобръщат много често из основи реалността ти и разбирането за реалността. Но в последствие, когато човек започне да влиза в това, той все повече започва да осъзнава, че тези неща истински работят. Все повече започва да взима нещата в своите си ръце. Защото аз съм от хората, които вярват, че колкото повече удовлетворени от себе си хора има в тази, на тази планета, на тази земя, на пространството, което обитава всеки от нас, толкова по-добре за всички нас. Колкото повече прекрасни хора има, които все повече започват да намират удовлетворение от живота, толкова по-прекрасно става за всички нас. Не е ли прекрасно, когато срещнеш непознат, напълно непознат, но човек, който ти се усмихва или човек, който е готов да направи нещо за теб, да ти услужи, да ти даде една добра дума, една подкрепа. Не е ли прекрасно? Не променя ли това и твоя вътрешен свят? Знаеш ли, много често сте ми казвали: какво правиш в тази група? Какво правите всички вие прекрасни хора? Защото тази група, в която има само хора, които говорят български, тя изглежда, въобще не изглежда като група, която пребивава в България, и хората, които са вътре в нея,
Разбира се, не всички са от България, но това са българи. Всички ние сме българи, хора, които говорим на един език. И казва, имайки предвид, познавайки етимологията, познавайки спецификата на българите, на начина на мислене, не можем да повярваме, че съществува такова място в пространството, където хората си разменят толкова положителна енергия, където думичката благодаря буквално тече в пространството и се изписва стотици пъти всеки ден. Това е нереално за мястото, където се намираме и за това, което самоосъзнаваме като българска народопсихология и като наши специфични черти. И аз наистина много пъти съм се замислила за това. То наистина изглежда нереално в нашата хейтърска реалност. Аз знам къде живеем. Аз знам какво говоря и как изглежда това, което говоря на фона на мястото, където се намираме, на хората, които са настроени по-скоро да виждат негативното, да се съмняват до всичко хубаво, да критикуват, да мразят и така нататък. Въобще да сеят отрова към нещата, които са чисти и хубави. Аз знам къде живеем и въпреки всичко, факта, че в нашата група ние сме направили това, факта, че тук разменяме положителна енергия, факта, че тук думата благодаря, думата обичам те, думата прекрасен, тя присъства ежедневно в групичката ни, означава, че не е това, което си мислим, не е това, което всички се опитват да ни вменяват, че сме. И точно това беше идеята, точно това беше желанието ми. Първоначално, когато исках да се свържа с моите хора, с хората, с които се срещам всеки ден, все повече осъзнавах, че тези хора са много повече от хората, които аз мога да срещна в ежедневието, но аз мога да ги срещна в нашия виртуален дом, в нашия виртуален оазис. И тогава започнах да осъзнавам колко много са хората, които имат нужда от глътка светлинка, от глътка положителност, от глътка добронамереност, от глътка хубава енергия. Да, останалото го има навсякъде, нали? С останалото ни заливат през всички възможни канали. Обаче нашето местенце, нашето оазище, наистина едно супер изключително пространство и аз дори в момента, когато се замислям за това, понякога съм изумена от това колко чиста енергия, колко чисти взаимоотношения тъкат между нас. Много хора ми казват как можеш да си позволяваш да говориш на ти на някакви непознати хора. Напротив, това не са непознати хора, това са едни от най-близките ми хора. Аз познавам повечето от вас, макар и никога да не съм ви срещала. Аз се свързвам с всеки един от вас и това е място за приятели. Това е място, където се срещат хора, които са близки. Близки като светоусещане, близки като енергия, близки като търсения, близки като неща, с които понякога си блъскаме главата и се сблъскваме в живота си. Ето това ни прави близки и заради това аз усещам, че нашата връзка е много-много по-специална и много-много по-дълбока. Поне тя за мен е такава. Така че, прекрасно същество, благодаря ти. Това, което искам да направя е да ти благодаря. Благодаря ти, че търсиш. Благодаря ти, че те има. Благодаря ти, че се откриваме все повече. Благодаря ти, че все повече осъзнаваме, че не сме един, че не сме по един някъде там, в някакви трудни ситуации, а че всъщност ние сме много повече, отколкото можем да си представим. Аз самата съм изумена колко много хора търсят път към себе си, търсят път към добронамереността, търсят път към светлинката вътре в себе си, защото светлинката присъства абсолютно във всеки един от нас. И не е ли хубаво, когато имаме едно общо пространство, което споделяме всички ние? И което пространство е защитено по някакви невидими начини от онези другите взаимоотношения, от онези другите хора, от онези
от онзи друг модел на поведение, с който сме свикнали да бъдат хората, които говорят на български. Дори не можеш да си представиш какви хора срещам по семинарите. На последния семинар, сега където бяхме, имаше едно момиче, Майя. Много-много се забавлявахме с тази прекрасна Майя. Тя беше пристигнала специално от Италия. И когато стана въпрос за това, че обикновено българите в чужбина са хора, които не се подкрепят, хора, които по-скоро се избягват, тя каза точно обратното. Тя каза, ей хора, това не е така. Ние сме една групичка момичета, които толкова много се подкрепяме, толкова много се радваме една за друга, толкова много няма между нас завист. Знаеш какви са взаимоотношенията, обичайните, когато има само момичета, когато те... Ние някак си сме свикнали да подценяваме българите. Смятаме, че когато човек е българин, значи той е хейтър, той е мразещ, той винаги ще подлее вода, винаги ще направи нещо, което не е окей. Обаче това не е така. За всеки човек има според това, което той излучва и това, което той е в момента. На всеки му ще се даде според вярата, на всеки му ще се даде според това, което се излучва от него. Така че искам да благодаря на всеки един прекрасен човек, на всяко едно прекрасно същество. Ние ставаме все повече. И това е нещото, което кара сърцето ми да пее. Защото колкото повече прекрасни хора, толкова повече ще срещаме прекрасни хора около себе си. Колкото повече хора, които поемат отговорността за живота си срещнем, толкова повече прекрасни хора ще има в живота ни. Колкото повече хора, които обичат и харесват себе си, стъпват на себе си, има, толкова по-малко ще има хора, които ще хейтят, ще мразят и ще изливат жлъч и отрова навън. Благодаря ти, благодаря на теб, защото аз чувствам изключително близък. Нашата връзка, тя е приятелска, тя е непосредствена. Ние си пием кафето заедно, ние си споделяме толкова съкровени неща. Понякога сте ми казвали, че ме чувствате като много-много близък приятел, въпреки че никога не сме се виждали наживо. Но всъщност ние се виждаме наживо почти всеки ден. И всъщност понякога тези взаимоотношения са много по-искрени, много по-чисти, защото това са взаимоотношения, в които никой нищо не иска от другия. Всеки споделя себе си, всеки споделя най-доброто от себе си. Това, което съм искала винаги, е да споделям себе си, онова, до което съм стигнала, нещата, през които вече съм си сблъскала главата, нещата, които така знам, че работят. Разбира се, много пъти има още и пред мен. Аз имам още много какво да уча. И това е нещото, което ме вдъхновява. Ако аз имам още какво да уча, значи аз имам още какво да дам. Ако аз имам още какво да изграждам в себе си, да еволюирам в себе си, аз имам още много, повярвай ми. Аз имам още какво да дам след това, защото всеки въпрос, който занимава мен, мой ум, моята глава, моето ежедневие, всеки отговор, който аз откривам, е всичко това, за което си говорим тук. И аз го споделям наистина с огромно щастие. С огромно щастие тази сутрин се събудих и видях, че в прекрасното ни оазище, в прекрасното ни пространство, вече сме станали 120 000 хора. Колкото повече удовлетворени от себе си и от живота си хора има, толкова по-прекрасен ще започне да става света. Защото хората не са лоши, те просто са недоволни от себе си, те просто не харесват това, което са и съответно респективно живота, в който се намират и реалността, която са създали около себе си. Колкото повече, толкова повече и наистина се чувствам щастлива, наистина съм горда, че имам едно пространство, където аз мога да срещна теб. Където аз мога да общувам с теб, защото ти си прекрасен. И знаеш ли защо знам, че ти си прекрасен? Знам го с абсолютна увереност. Защото знам, че хората в живота си срещат себе подобни. Хората в живота си срещат точно такива хора,
каквито са самите те. Защото онова, което излъчваш от теб, е онова, което идва в живота ти. Вие много приличате. Разбира се, ние не сме еднакви. Всеки един от нас има своите различни цветове, окраски, светосенки. И слава Богу, че не сме еднакви. Така както снежинките, които падат в момента навън. Няма нито една с нито една еднаква. Но ние имаме подобно светоусещане. Ние имаме подобни вибрации. Ние имаме подобна частота, в която вибрираме. Ето това е, което ни събира. Ето това е, което ни намира едни други. Ето това е, което прави така, че да се откриваме някъде в пространството и да общуваме, може би, едно от най-чистите и прекрасни общувания въобще. Ето това е прекрасното, че малко по малко откриваме все повече, че не сме сами. Това беше едно от най-прекрасните и най-медени неща, които аз откривах все повече за себе си. От човек, който се е усещал като най-самия човек на света. Не самотен. Аз не съм човек, който въобще изпитва чувство за самота, защото аз наистина обожавам времето, в което имам възможността да оставам насаме със себе си. Но сам, сам като светоглед, сам като разбиране за нещата, сам като споделяне, като комуникация, като усещане, отдавна не се усещам така. И отдавна усещам, че всичко това, за което си говорим, има огромен смисъл не само за мен, но и за много от вас. Има огромен смисъл всичко това, за което си говорим. И непрекъснато ми казвате как наистина живота започва да се променя. Да. Когато пипнеш вътре в себе си, когато започнеш да подреждаш вътре в себе си, тогава онова, което излъчваш, е различно. И тогава онова, което привличаш, е различно. И тогава наистина живота става все по-прекрасен. И знаеш ли какво? Аз искам още. Искам още повече прекрасности. Искам още повече щастливи, удовлетворени хора. Искам още повече хора, които да откриват своите отговори в точния момент, както много често ми казваш, как всяко нещо идва в точния момент. Така че, онова, което искам да ти кажа днес е: не си сам и си прекрасен. И искам да ти кажа едно огромно благодаря, защото тази групичка, това виртуално лазище, не е само място, където намираме точните практики, точните техники, говорим си за темите, които точно в този момент те вълнуват. Получаваш понякога важни отговори, понякога получаваш важни въпроси, понякога просто те провокирам да се замислиш върху някакви неща, дори да не си съвсем съгласен с мен. Това е окей. Но най-важното е, че все повече усещаш, че ти си важна част от това пространство, от този оазис. Благодаря ти! Благодаря ти, благодаря ти, че те има. За мен е изключително важно, че теб те има и че всички ние сме заедно. Дори точно в този момент, когато полагаме началото на един прекрасен ден. И то в седмицата на любовта. Не е ли това най-чистата енергия, която тече в това пространство? В седмицата на любовта, в която 5 поредни дни слушаме тази възхитителна медитация, обичам и харесвам себе си, защото това е основата на всички други взаимоотношения и на всички други видове обич, които можем да имаме с хората около нас, с близките, с самите себе си, с тялото си, с, ако щете, негативните емоции, които преживяваме. Ако се научим да заобичаме цялостното си аз, такова каквото е, тогава всичко започва да се променя. А колкото повече се променя за отделни хора, толкова повече ще се променя за общото, за всички нас, за цялото пространство, където пребиваваме. Където и да се намирате по света, благодаря ти. Където и да се намираш по света, благодаря ти. Благодаря ти за това, че си дръзнал. Благодаря ти за това, че си дръзнал да пипнеш в себе си, да търсиш в себе си, да осъзнаваш в себе си и по този начин да промениш света си. Защото когато ти промениш твоя свят, ти започваш да промениш и моя свят, ти започваш да промениш света на всички
нас. Благодаря ти, благодаря ти. Желая ти да е много слънчев, много вълшебен, много дъгичен и медено-меден денят ти. Защото когато ставаме все повече, живота на всички нас става все по-прекрасен и все по-прекрасен. Вълшебен да е денят ти, до скоро. Беше истинско удоволствие да споделя тази сутрин с всички вас. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. Благодаря ти.